Снимай, Петю. Хайде. Гледай. Шоуто е без коментар. Има и малко опашка, тук се е надбила. Почнахме от половината. Максималната скорост. Скорост 10 мили. Няма 10 мили. Няма, караш с около 8-9 км. Мисля, че май излезе на път, човек. Видиш какво сме. Какво? Това. И какво направя? Бах и мангала. Да, извинявам се. Де така да ги хвалиш? Стига, какво си мислиш, бе? Ще ще му разбие, главата ще му разбие. Ма той не свири то отзади, бе. Той свири то отпреди на това, бе. Той свири ония, бе. Ти записваш ли? Вале, асфалт. Ами... Асфалт.